Добре дошли в храм Свети Великомъченик Димитър. Храм Свети Великомъченик Димитър във Видин, или още Видинската катедрала, е вторият по големина в България православен храм с национално значение. Строителството на днешния храм официално е започнато през 1885 година и е завършено през 1926 с тържествено освещаване. Към нея красиво е съчетана голяма външна градина. Иконостасът и църковните мебели в интериора са резбовани от дебърски майстори от днешна Македония. В града се намира и храм Свети Николай Чудотворец с мавзолея на Антим I, както и сградата на Видинската митрополия. Заедно с храм Свети Великомъченик Димитър, Видин ще ви предложи много музеи, църкви, джамия и библиотека, картинни галерии, театри, музикални прояви, панаири и фестивали. Тук ще откриете разнообразие от места за настаняване, уютни кафенета и щедро гостоприемство. Елате и откриете храм Свети Великомъченик Димитър. Импакт тур. Просто приключение.